направен за Ивайло, патрона от Монтана, и за жена му Деси и голямата фамилия Илиеви. Лей, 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 лей. О, лей, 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 лей. Лей, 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 лей. Могат да ти вземат всичко, но не името. Ивайло, патрона от нулата до върха. Знаеш ли какво е всичко да се срине? Огъня да стъпиш, болката да премине. Ивайло, патрона, симе и с воля, тръгнал от Испания, от нулата до върха. Няма втора серия, нищо не може да го спре. Жена му Деси до него, те са винаги напред. Лей, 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 лей. О, лей, лей, лей. Лей, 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 лей. Когато Деси е до мен, аз съм най-богат. Силна ръка, бистър ум, победа след победа. Ивайло не пада, той винаги напред гледа. Всяка ситуация в триумф се превръща. Истинският мъж съдбата си